Здравейте! Започват историите On Air. Аз съм Миглена Георгиева. С голяма надежда очакваме всяка нова година, защото вярваме, че тя ще е по-добра от предишната или като че ли от 1 януари животът с магическа пръчка ще се промени. За да е още по-вълнуващо и да казваме, че сме скептици, все пак надаваме по едно ухо към астрологичните прогнози и пророчества. Ако са хубави, се усмихваме и се надяваме да се сбъднат. В случай, че не ни харесват, махваме с ръка и отсичаме. Това са пълни глупости. А когато 12-те месеца отминат, вече сме забравили старите предсказания и гледаме към новите. В следващите минути ще покажем неизлъчвани кадри от прогнозата, направена на 13 декември 2022. Изненадите са големи. Звездната карта за 2023 не предвиждаше големи промени. Според прогнозата на астролога Силва Дончева, новостите за България и Европа започват след съвпада между Марс и Слънцето на 18 ноември 2023. Събитията след тази дата очертават промените, кризите и хората, които ще са главни герои през 2024 година. Два дни преди 18 ноември футболните фенове въстанаха срещу ръководството на БФС, а на 27 ноември Борислав Михайлов подаде оставка. Друга оставка, но политическа, постави много въпроси. Мустафа Карадая напусна лидерската позиция в ДПС на 7 ноември 2023. А на 17 ноември Делян Пеевски обяви, че ще се кандидатира за поста. В средата на същия месец зацикли изборът и на председател на Столичния общински съвет. Нови ръководства на БФС, ДПС и на Софийските общинари ще се избират през 2023. Четвърта. А дали тези, които ще ги оглавят, ще са главни герои, предстои да разберем. Това подреждане, което ще се случи през 23-та година, пък ще окаже влияние за живота ни през 24-та. Да, то ще предизвика по-дълбоки промени, т.е. хората ще видят какъв е резултата, какво се е случило реално и как той им се е отразило на гърба и ще започне една доста активна дейност към промяна. Ето още няколко събития от края на 2023-та, стартирали след съвпада между Марс и Слънцето. През целия декември всички се занимаваха с демонтажа на паметника на Съветската армия. И докато работниците режеха с флекс бронзовите фигури, народните представители промениха конституцията. Те ограничиха правомощията на президента при съставяне на служебно правителство, но пък позволиха българи с двойно гражданство да стават депутати. С изменения в основния закон, мандата на главния прокурор вече е по-кратък, а Висшия съдебен съвет е разделен на две. Последния ден на 23-та година стана ясно, че България влиза в Шенген по въздух и море на 31 март. Ето какво каза по този въпрос ясновидката Гюкчен на 13 декември 2022 година. Какво да очакваме от Европа като решение за България по отношение на Шенген? Ще ни приемат ли в Шенген? Шенген означава да сме част от тяхния колектив, аз да го кажа. И да, ще бъдем част от техния колектив, но за кратко време. Между 4 и 6 години Европа се разпада. Няма да има Европейски съюз. Ето го. Отворено е. Европа съществува, но в момента стара Европа е разрушена. Появили са тия двойки тук, нали, може би, да, ще наприемат Шенгена. Колкото и трудно да бъде, ние сме, ще влизаме с Румъния. Да, ще наприемат до 24-та година, 25-та вече сме Шенген. В Шенген, да. То може би ще има някакви процедури тук, като наприемат 24-та година. Виж сега, това от нас не зависи. За Европейския съюз. Това е свързано с войните, които минават. Пак е свързано, нали, с три двойки са тук, големите играчи тук на политическата сцена го правят. Имайки предвид, че през 2023-та, в началото на март е една много тежка кармична планета, като Сатурн, влиза в Риби. Тоест, самата планета, която управлява администрацията, бюрокрацията, политиците, така висшите етажи на властта, влиза в болничен знак. Тоест, Риби, знака, в който Сатурн ще влезе, управлява бедните.
т.е. политиците ще се занимават и 23-та, и 24-та с бедни хора или фалиращи хора. Какво е Риби? Риби са свързани с емигранти. Астрологът Силва Дончева уточни, че това е в глобален аспект, а не само за България. Навсякъде политическата класа по една или друга причина ще се занимава с бедни и гладни мигранти. Сатурн в Риби също така означава, че сред политиците ще има такива, които или са луди, или нещата около тях са странни и неадекватни. Това пък може да се дължи на факта, че работят на много фронтове и не успяват да се справят, каза още Силва Дончева. За 3 години в България бяха проведени 5 парламентарни вота. Рекордът е от 2021, когато в рамките на няколко месеца гласувахме 3 пъти. Избори имаше и през есента на 2022, но след тях не се сформира ново правителство, нищо, че президента забави връчването на първия мандат с 2 месеца. Нека да си припомним хронологично какво точно се случи. На 2 октомври 2022 година имаше предсрочни парламентарни избори. След това, на 5 декември, президентът връчи мандат за съставяне на правителство на ГЕРБ. Те предложиха кабинет с министър-председател Николай Габровски, който парламента отхвърли. Вторият мандат беше връчен на 3 януари 2023 година на Николай Денков, издигнат за премиер от Продължаваме промяната. 6 дни по-късно той върна мандата, неизпълнен. Третият проучвателен мандат, който отиде при БСП на 16 януари миналата година, също не успя и бе върнат на президента седмица по-късно. Месец и половина преди тази въртележка да приключи, ясновидката Гюкчен закова и месеца, в който ще се проведат предсрочните парламентарни избори. Всичко е на нощ тук с двете двойки и не знам защо така го правят, но нещата не са на добре, отиваме на избори, април месец. Април месец, 23-та година, избори. Така, ще бъде ли стабилно правителството, което ще се произведе след априлските избори? Там ще има стабилност, пак ще е широка коалиция. Но те ще разберат, че без да се обединят, няма правителство пак. Затова, може би, ще трябва да спрат да воюват. Ако сега го направят, нали, трудна работа сега да го направят, почти невъзможно. Но от 5 месеца имаме стабилно правителство до година. Широка коалиция, ще участват 3 или 4 партии. Гюкчен категорично отсече, че правителство ще има след изборите през април 23-та. По думите и 4 светли партии ще го съставят, нищо, че ще ги обвиняват, че са тъмни. Те ще помогнат на България до година и 2 месеца да излезе от хаоса и колапса, в който се намира. Ако този срок започва да тече от датата на интервюто с нея, то политическата бъркотия у нас ще приключи до началото на март 2024. По думите и партиите в широката коалиция, колкото и да се извиват ръцете, вече ще са по-обрани. Том са по-обрани, нали? Това означава, че две-три четворки ще се сработят с народа. Значи това, което е най-хубавото 25-та година, че правителството, което ще дойде, ще бъде близко до народа. Нищо, че са широка коалиция, той е път, че успеят. Ще изведат България. Почва новото време за нас. Политическата картина след предсрочните парламентарни избори видя в звездната карта и астрологът Силва Дончева. Тя дори първа описа ротационното правителство, още когато никой не говореше за подобно решение. В 2023-та кои евентуално биха влезли в парламента и направили правителство? Същите играчи. Нали, смисъл върват си ГЕРБ, който, нали, си обикновено на първо място. Продължаваме промяната БСП, доколкото я има. Доколкото я има. Да, защото там нещата не върват на добре. Нали, то очевадно и без астрология. И вече всички останали, разбира се, възраждане, които върват напред. Очертава ли се поне някакво по-стабилно правителство? Те пак могат да съберат правителство, но то пак ще е за месеци.
или максимум за година и ще бъде въз основа на едни непрекъснати. Ние нямаме стабилност, имаме множественост, някакво разделение, раздвоение, разстроение. 23-та реално не се появява или дори да се появи ще нов играч или нова партия или нова идея. Тя дори да се появи ще бъде във възход чак през най-рано пролетта на 24-та, евентуално есента на 2024-та. Т.е. ние стоим дали в някаква посока, нали, някакси колата трябва да върви с бой без бой, нали, всеки смена се на волана, един, втори, трети, нали, всички се въртат на този волан и колата някакси върви, побутвана едва ли не по инерция, защото ние в момента се движим по инерция. Нас ни трябва някакво обновяване, абсолютно нова идея. Предсрочните парламентарни избори бяха проведени на 2 април 2023 година. Месец и половина след това президентът Румен Радев връчи първия мандат за съставяне на правителство на бившия еврокомисар Мария Габриел, която ГЕРБ СДС номинира за премиер. Седмица по-късно тя го върна неизпълнен, но с новината, че с Продължаваме промяната са договорили ротационен кабинет. И без да подписват коалиционно споразумение, ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната Демократична България създадоха формула за управление, непозната до този момент у нас. Нарекоха се Сглобка. Към тях, без да са канени за партньори, се присъединиха и депутатите от ДПС. 5 месеца по-рано, когато никой не смееше да помисли така му ли да предложи Движението за права и свободи за възможен фактор в управлението, нумероложката Нели Колева беше прогнозирала тези неща. Анализирала съм ги хороскопите и може да се каже, има информация. Да започнем с най-големите. Почваме от ГЕРБ. Партия ГЕРБ има шанс, има тенденция да участва в коалиция и да прави коалиция. Зависи вече кого ще предложи и с кого. Но има още потенциал известно време, известни месеци от 2023 година, партия ГЕРБ да участва и то част от управлението. Да, част от управлението. Това има тенденция партия ГЕРБ. По този начин стоят нещата. Аз не изключвам, например, един вариант, в който, тъй като хороскопите са благонадежни, партия ГЕРБ да има все още и да има желание и да предлага коалиционни споразумения. Така че там не са изчерпани все още, поне до септември, мисля, поне до септември, не са изчерпани техните възможности относно коалиции, предлагане на коалиции. Продължаваме промяната. Продължаваме промяната. Така, тук има така едни интересни неща с Продължаваме промяната. Там очаквам да има трансформации, т.е. подвижност, която е голяма. И ситуации различни от сегашните. Какво става с БСП? БСП все по-трудно през 2023 година ще намират партньори и ще искат да правят коалиции, защото това няма да им изнася. Еди кое си не искат да отстъпят тази червена линия, другата, третата и така. Това важи и за промяната. Това не означава, нали, нека да просто да уточним тези неща. Това не означава свиване на тези партии, това означава трансформация. Те минават през големи трансформации. Докато с ГЕРБ за сега и през 2023 година, те си поддържат това темпо по-комбинативни, по-стъпчиви и по-сговорчиви. Сега за партия ДПС. Там характеристиките се сменят месец май. Очаква се тенденцията ДПС, тя и сега е комбинативна, но да стане още по-комбинативна. Да. Там тенденцията тя да стане още по-комбинативна, така че няма свиване. Няма свиване. Ще бъдат ли желан коалиционен партньор, след като станат по-комбинативни? Да, при всички случаи ще станат, да. Особено след септември ще станат, да. Ще намерят повече допирни точки. И то не защото те толкова ще се променят, ами защото другите партии ще се трансформират повече. И ще имат нужда от ДПС. И ще имат нужда. Значи тук един вид, тази подвижност на ДПС, тя съществува, но тя няма да бъде толкова техен резултат, тъй като те са си почти последователни и константни. Това ще е в резултат на другите партии, които ще бъдат трансформирани и ще могат по-лесно един вид да се обединяват с ДПС.
Ако ДПС не са до нас, ние ще паднем. Това заяви в началото на октомври лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов. Той призова Продължаваме промяната и Демократична България да спрат с лицемерието и да признаят, че ако ДПС не подкрепя правителството, то няма как да съществува. Движението за права и свободи участва във всички парламентарни процеси и дори станаха водещи в много от тях, включително и при промените в Конституцията. До голяма степен видимостта на партията беше постигната с активното участие на Делян Пеевски. И ако допреди година всички споменаваха името му само с негатив, вече не е така. Делян Пеевски е феномен в българската политика през последните 5-6 месеца, защото с неговата комбинативност, медиаторски умения и хиперактивност върна центъра на властта в парламента. Превърна се в желан партньор. Така в словото си към Централния съвет на ДПС, почетният лидер Ахмед Доган отбеляза активната роля на Пеевски. Възраждане са пък другата партия, с която никой не иска да влиза в коалиция. Да, това е друг един друг въпрос, който не иска, а пък и тя не иска. И тя не иска. Да. Сега Костадинов, той е зодия Овен. И понеже знаем, че Юпитер е в Овен, до средата поне на 2023 година, партия Възраждане, така да се каже, тя набира все повече скорост. Каква е скоростта, зависи вече от лидерите, които са в самата партия, но и самия, нали, Костадинов, той е с зодия Овен. Така че там се очаква това нещо да е в възход, поне до лятото, докато Юпитер премине в Телец. Значи сега тук едно предсказание искам да дам, което е много сериозно. Значи една голяма политическа формация може да отпадне в следващите избори, както Има такъв народ отпадна. Една формация ще отпадне тук до година. Няма да бъде на такъв висок процент, а ще бъде на много нисък процент. И това означава, че може би една от новите стари партии отива в миналото с тези две двойки. Една от новите стари партии. Еми то хема участвал, хем не е участвал. След изборите през април в парламента не успя да влезе Български възход. Лидерът и Стефан Янев беше служебен премиер в две поредни правителства. Суша и наводнения през 2023-та видяха в прогнозите си астролози и ясновидци и уточниха, че това няма да са бедствия, с които да не може да се справим. Но за едно извън пределите на България ни посъветваха да го спестим, за да не плашим хората. Но ето пак България сме чиста тук. Да, това е географските ширини. Ще се прибират много хора. Пак една двойка и тук има двойка. Пак са две двойки тук, както тук е 22. Малко така ще има суша, не малко, доста ще има суша. Ще изригнат вулкани, сушата, нали, ще попрече. Има голямо земетресение на два континента. На два континента? На два континента, да, това не е Европа. Значи или Азия, там някъде върви. Азия някъде върви. Но това не е, това е пак след пети месец. Разрушително ли е? Ма, разрушително е. Не искам да видя къде е направо ми тежи, като ви работа. Неща да гледам. Не го пише това. Мен ма страх от тия работа, къде ги предсказвам. Не след 5 месеца, на 6 февруари 2023 година, катастрофално и разрушително земетресение удари Южна и Централна Турция, както и Северна и Западна Сирия. Силата му, според различни сеизмични центрове, е оценена в интервала от 7,4 до 7,8 по скалата на Рихтер. Това е най-мощното земетресение от 1939 година насам в Турция. То уби над 59 000 души, рани близо 122 000, а около 300 все още не са открити. Давай сега другия въпрос. Така. Ще има ли катастрофи, наводнения, катаклизми? Какво сега ще България ще има суша. Много силна суша има. Много силна суша. Това от тази 22-та година се прехвърля на 23-та и 24-та. Силна суша. Даже някои реки почти няма да ги... ще бъдат изсъхнали, но
Пак казвам, че ние с водния ресурс сме съхранени. А пожари ще има ли в такъв случай при тая суша? Не, то е нормално да има пожари. Нищо няма да не избегне, но катастрофите са по-малко. Сега тук за водните ресурси казахме. Казахме за наводненията. Може би ако по-рано изчистят коритата на реката преди май месец, нали, това се случи, може да се избегнат, нали, пак такиви села, градове, които да са заляти от вода. Но това ще го има и това са на три места. На три места през май месец. Да. Не само през май. Те започват април, май, юни. Но катастрофа си има, пак си има и то вече... Но няма да бъдат такви катастрофи, каквито беха до тук, големи катастрофи, нали? Няма да бъдат такви... Чакай сега... Да, атентатите са по-малко в Европа. Те, щом няма да имат време за атентати, значи промяната е сериозна. Няма атентати много сериозни. Има атентати, но не са както бека тия големите атентати. Тоест няма тероризъм, така да те разбирам. Абе, то тероризъм винаги има. Но тероризма за Европа говоря специално. Може би тероризма се премести на изток. Дали е случайно съвпадение или наистина е пророчество, на 7 октомври 2023 година палестински въоръжени групировки, водени от Хамас, започнаха пълномащабно нападение срещу Израел от ивицата Газа. След безпрецедентната терористична атака, Израел обяви война на Хамас. В настоящия конфликт към 11 януари 2024 са убити 22 800 палестинци и 1200 израелци. Генералният секретар на ООН Антонио Гутериш заяви, че международната общност трябва да използва цялото си влияние, за да предотврати по-нататъчната ескалация и да сложи край на тази война. А ще гори четирите края на света. Едните са до нас и ние тук оцеляваме. Ето откъде ще се прибират наводнения тук. Ще има по Европа изригвания на вулкани. Я пъти. Интересна година, 23-та година. 26-та година ние сме на много тънка линия. А защото четирите края на света горят. Вижте сега, след 30-та година ще има подредба на Балканите. Ето го. Тук се нареждат хуи цифри. Ето го след 30-та година. А щом има подредба на Балканите, това означава, че да, ще има държави, които ще се обединят, нали, братски народи. Е, сега в 23-та година започва филма. Влизаме във филм, казваш, 23-та година. Филма, да, няма Трета световна война, 23-та година. А 26-та година вървим по много тънък лед. Тогава, нали, от 32-та година започва едно спокойствие на земята, която ще помогне на хората да живеят в нови светове. Аз дано да съм жива да го видя. Няма значение дали вярваме или не в предсказания, защото животът така или иначе се случва. Но не е лошо да сме предпазливи, ако сме предупредени, а най-добре би било да се случват само хубавите прогнози.